Би трябвало вече да снимаме. Чакаме Цецо да се появи. Цецо като се появи, ще тръгнем и ние. Направо ще му учим във врата. Той отиде да пробва виражите. Много му харесва, ле. Тъй този път снимаме, защото предния път баси майката. Такова старание, пак да няма клип. И така. Ladies and gentlemen, Цецо is coming. All mountain biker. We are ready, steady, go! Oh.